уважаеми народни представители! Уважаеми господин Стоянов, аз ще използвам репликата просто за да ви кажа и по-скоро напомняне да отправя към вас. Иначе аз се съгласявам с вашите забележки. Както казахте и сам, имаше такива в три комисии, в които е влязла за разглеждане стратегията, но и професор Дашева каза преди мен и аз само да ви кажа. Първото нещо, което ме успокоява, е работата по стратегията, която и в момента се извършва по актуализиране от страна на Национален младежки форум. Аз съм имал много разговори с техния председател на управителния съвет, господин Мирослав Цеков. Те полагат сериозни усилия и аз разчитам на тях, вярвам им и знам, че ще направят много подобрения. Все пак да обърнем внимание на факта и това ми е напомнянето, иначе се съгласявам с вас. Да обърнем внимание на факта, че стратегията има и някои добри неща, като например развитието на икономическата активност на младите хора, кариерното развитие на младите хора, дава насоки и спомага и подпомага развитието на много програми, които биха били станали актуални вече с работата на всичките младежки организации и Национална младежки форум, но това са все неща, които трябва да се случат, те трябва да се случат възможно най-бързо. Без стратегия пак циклим на едно място. Иначе това, което изразихте като забележки, ние го споделяме, но ще контролираме. Ще контролираме който от нас е в следващото Народно събрание, ще искаме, ще питаме, ще присъстваме в комисии, ще изискваме, и за да може да нашата младеж да се развива заедно с европейската, защото аз съм сигурен, че... А защо не и световната? Защото аз съм сигурен, че те качества и потенциала го имат и са го доказали не веднъж и по олимпиади, и не само спортни, и в други научни дисциплини, но трябва да спомагаме тяхното развитие и мисля, че стратегията е крачка в тази посока, отваря този път, който е дълъг, разбира се. И вие, понеже попитахте какъв е успеха на стратегията 10-20 година, 2010-2020 година, аз съм се изказвал в предходните народни събрания, особено що касаеше гледането на тази стратегия, която изтече 20-та година. Имаше пак някои успехи, но като цяло пак не беше станала така да актуализира проблемите на младите хора. Вярвам, че с помощта на всички и парламентарни групи, и младежки организации, това ще се случи с тази стратегия. Благодаря на всички за вниманието и загрижеността. Аз ви казах, че те са тревожни. Ако сега излезат новите, те са още по-тревожни, по които се работи. Затова трябва да се взимат мерки сега. И тази стратегия ще помогне да се тръгне в тая посока. Ние сме предлагали в предишните народни събрания. Спомням си към културния чек, който мина през ваучерите в предходното, но когато предлагахме културен чек за младите хора, тогава се включваше една програма Къщи за 1 евро в особено отдалечени общини или по-скоро трудно достъпни за работно място от вкъщи. Това всичко ангажираше млади хора. Тогава не се прие, но виждаме, тъй като вие говорите и за демографията, така е, господин Таслаков, сериозен проблем. Даже от БСП казахме, че мислим по създаването на, мисля, че вие нямате нищо против, на национален институт или ако щете министерство или агенция, каквото искате там, каквото може да се структурира по демографията, по въпросите на демографията, тъй като служебни правителства има, парламенти се сменят, кой кога управлява, виждате, че този сектор има сериозни проблеми, а всъщност никой не се занимава между това, когато няма парламент и с проблемите на демографията. Да не говорим, че и когато има парламент и пак не са се занимавали с проблемите на демографията. Абсолютно прав сте да насочвате на там вниманието на Народното събрание и ние сме го правили многократно. Надявам се, че всички парламентарни групи тук ще вземат отношение по това и в следващото Народно събрание без популизъм и без никакви тук политически залитания и говорене. Има теми и политики, по които трябва всички да се обединяват, като деца, младежи, спорт, даже и култура, мисля, че. Така че бих ви изнесъл данни тук, които са изключително тревожни, но в тази стратегия има и глава за доброволчеството. Доброволчеството е важно, а българските млади хора се оказва, че участват в доброволчество само що касае в голямата си степен, има и процентно съотношение тук, 42%, когато става въпрос за дарения. Те в други доброволчески акции или благотворителни акции много голям процент от младите хора не участват. Тук е развита цяла глава, защото не може младите хора да бъдат оставени да възприемат
доброволчеството като дарение на парични средства или дрехи за Червения кръст или за някоя друга фондация. Така че всичко това е насочване за младите хора и аз мисля, че е необходимо. Бързо се работи по това и в следващото Народно събрание, дай Боже, съвсем бързо вече да се приемат и корекциите. Благодаря. Тични неща, които чухме тук, звучат много тревожно, но се взимат и мерки. Заповядайте, господин, благодаря ви, ето той става. Аз на вас ви благодаря, колеги, че участваме в този дебат. И че толкова сериозно и отговорно, аз за пръв път в това Народно събрание чувам толкова тиха зала, а всъщност тя не е празна. Значи всички слушате с интерес толкова важната тема за българската младеж. И аз съм сериозно обнадежден това, което ще се случва в сектора, ако показваме такова отношение. Благодаря ви. Благодаря за възможността. Виждам, че има и реплики. Още малко ще продължи този дебат явно. Но, уважаема госпожо Желязкова, просто ви напомня, то нека не излезе като в този хубав дебат, като политическо заяждане. Но аз ви напомням, че вие сте работили по младежките пространства и по доброволчеството, обаче ние сме работили. И доказателството за това е, че пет пъти в 44-тия парламент внасяхме в пленарна зала Закона за младежта, който бяхме направили поне проект за такъв, и пет пъти беше отхвърлен от ГЕРБ дори за разискване в пленарна зала. Той не беше допуснат дори до гласуване. Ако говорим за грижа за младите хора, проявявали сме, надявам се с този задълбочен дебат, който се провежда в момента, че всички осъзнаваме необходимостта от това да продължим в тази посока и в този абсолютно добронамерен тон да се водят дебати и по други ключови въпроси за страната, но един от най-ключовите, несъмнено, е младежта. Иначе за забележките, както стана ясно, всички сме за и разликата е само в това дали трябва сега да се приеме или после. Но към групата на Възраждане нямаме гаранция, че в следващия парламент първото нещо, което ще влезе, ако се отхвърли сега стратегията, ще е стратегията тогава. Защото ще има, повярвайте ми, много по-належащи неща към този момент на сформиране на следващ парламент, отколкото веднага да влезе стратегията. И кой знае с колко още месеци или да не кажа години, което е лошо, се притесняваме да не се случи, така че нека да я приемем сега с всичките и забележки. Благодаря.